Сега ще направим едно основно прочистване на веригата, заедно с пиньона, с продуктите на Доктор Вак и серията E100. Нанасяме продукт Chain Cleaner за почистване на веригата, след което оставаме за 15 минути да престои и изпръскваме с водоструйка. След като веригата е подсушена, добре, просто нанасяме смазващия спрей. Веригата ни е вече почистена, смазана, готова за следващото возене. А ти, ако искаш, може да разгледаш в сайта на FIMI Distribution цялата ни мотоциклетна серия, която е с 15% отстъпка до 16 юли. Сега ще направим едно основно прочистване на веригата, заедно с пиньона, с продуктите на Доктор Вак и серията E100. Нанасяме продукт Chain Cleaner за почистване на веригата, след което оставаме за 15 минути да престои и изпръскваме с водоструйка. След като веригата е подсушена, добре, просто нанасяме смазващия спрей. Веригата ни е вече почистена, смазана, готова за следващото возене. А ти, ако искаш, може да разгледаш в сайта на FIMI Distribution цялата ни мотоциклетна серия, която е с 15% отстъпка до 16 юли.